Здравейте на всички, аз съм Гоката на 300 и това е урок за Photoshop. Така, в този урок ще ви покажа как си направите ваш собствен рендър. За целта съм подготвил една снимка на Джон Сина и един празен бекграунд, 1600-900 пиксела. Така, да започваме. Първо избирате тук за Select и селектвате частта, която искате да направите рендър. После можете да публикувате вашите рендъри и така. Отново се извинявам, че не съм качвал клипове в моя канал, но заед съм с Keyboard Gaming България, там дизайни разни. Знаете. Така. Добре, гледайте, не пропускате част, защото вижте тук. Тази част е малка, но може да се отбележи на рендъра. Така. Не го местете така, защото не може да го прехвърлите на другата снимка. Цъкнете първо тук и след това го прехвърляте. Така, слагате тук. Аз ви препоръчвам цели изображения, не така. Както виждате, ето тук не продължава, само до кръста. Така. Можете малко да го увеличите, за да е по-удобно. Така, виждате тези черни линии. Не искате да се виждат във вашия рендър, така че да започваме да ги трием. Може да изрежа частта, в която трия рендерите. Така, трябва ви гумичка. Може да използвате Magic Eraser Tool или Eraser Tool. Аз ви препоръчвам Magic като за начало. Но внимавайте, защото се получава, вижте как. Така. Добре, за това трябва да внимавате с Magic Eraser Tool, защото понякога изрязват доста работи, които са необходими. Гледайте да изтриете колкото се може по-голяма част от черните черти, за да стане рендъра много по-хубав. По-хубав, да. Аз вече имам рендери на Batman и на Minecraft. Вероятно ще ги сложа на екрана в момента. Така, значи премествате си долу. Оу! Вижте тук. Добре. Понякога трябва доста да внимавате, защото виждате какви неща се получават. С рендерите, според мен, най-често се използват за логота и такива работи. Вече махнах черните черти до някъде, както виждате, седят. Но, нека видим какво се е получило. Сега, единственото, което трябва да направите, вероятно повечето от вас се досещат, е да изтриете бекграунда. Така, дами и господа, това е нашият рендър. Според мен доста добре се е получило. Така, правете рендери, публикувайте ги, ако искате. Правете ги на логота, ако искате.
Само да ви покажа едно лого. Виждате го някъде ето тук. Мисля, че се е получил доста добре. Сега тук ще сложа на Кибергейминг България. Някъде ще се вижда. Така. Благодаря, че гледахте. Дано ви е било интересно. Дано съм ви помогнал. И чао!